Огромен успех за България, огромен успех за Пловдив в сферата на кикбокса. За първи път в историята Пловдив ще бъде домакин на световното първенство по кикбокс за младежи до 20 години. Най-масовия форум в този спорт. Над 4000 състезателя, над 80 държави. Уникално събитие за нашата държава. Ние сме изключително горди от община Пловдив, че ще се случи именно тук в Пловдив. През последните 2 години работихме изключително усилено съвместно с промоутерите и Федерацията по кикбокс, защото проведохме 2 състезания от Европейска купа по кикбокс, които бяха изключително успешни и бяха един трамплин, за да получим това домакинство. През февруари месец очакваме и 3-то издание на Европейска купа, което ще бъде реално голямата репетиция за световното първенство, което предстои. Август месец Пловдив ще бъде кикбокс от 21 до 30. Всичко ще бъде кикбокс. Тук сме с президента на Федерацията по кикбокс господин Галин Димов, който ще внесе малко повече яснота относно организацията, това как България стигна до домакинството, през какви перипетии минахме, защо точно Пловдив и подробности. Да. Давам ви думата, господин Димов. Благодаря ви. Добър ден и от мен на всички. Ние го анонсирахме още в момента, в който беше взето решението от Световната федерация и с това, с което искам да започна, е, че това е плод на наистина дългогодишен труд. Казвам дългогодишен труд, защото съм президент на федерацията от 6 години, но реално нашия спорт и нашата федерация, знаете, от далечната 1982 година. Винаги сме били гостоприемни, винаги сме имали добри условия, работили са клубовете активно и последните години това нещо започна да дава резултат. Като казвам резултат, имам предвид вашата работа на спортните клубове, на спортните деятели, на общините, с които работим, на Министерството на младежта и спорта и административната дейност от страна на федерацията. Историческо е, защото наистина до сега такъв форум не сме приемали. В миналото сме имали, може би едно, спомням си, във Варна европейско първенство, което беше там в определени категории, в определени възрастови групи, но реално погледнато това, което казва господин Запрянов, е най-големия световен форум в кикбокса, който наистина наброява над 4000 състезателя. Знаете, че около тях ще дойдат може би още около 2000 души, които ще бъдат част от отбора, съдийски апарати, поддръжници, родини и всякакви хора, които ще бъдат тук не 1 или 2 дена, те ще бъдат 7-8 дни в град Пловдив. Да, и това наистина за нас е огромен успех. Казвам го наистина с ръка на сърцето, защото това нещо беше дългоочаквано и ние се борихме за него. Всички ние. Буквално няма тук, не може да каже някой, това е моя заслуга, това е заслуга на този. Тук се получи така, че благодарение на синхрона, който имаше между нас, реално погледното получихме първо разрешението и бяхме избрани от Световната федерация по кикбокс. След това веднага подадахме необходимите документи и получихме разрешение от Министерството на младежта и спорта да можем да проведем наистина такова световно първенство и оттам нататък имаше подадена ръка от община Пловдив и разбира се главните виновници в кавички, спортен клуб Бултрас и спортен клуб Стартим, които получиха правото и пряко ще организират това състезание. За мен е изключително важно и наистина е редно да се каже, че тук предстои много работа. Много работа, чисто организационно, чисто административно, каквото е необходимо от страна на федерацията. Всички рингови ще бъдат предоставени на разположение, всички игрални полета, всички лицензирани съдии, където е необходимо да се поставят подписи, печати, да се изпращат официални писма за визи и въобще за всичко свързано, което е с дейността на федерацията, ще бъде изпълнено на 100%. Затова съм тук пред вас да го гарантирам. И разбира се, да кажем и защо в Пловдив. Защото няколко човека ми го зададаха още в момента, в който получихме разрешението.
На първо място град Пловдив е бил домакин, както господин Запрянов вече каза, на няколко международни форума под формата на европейски купи, което всъщност реално започна първо от държавни първенства, купи, международни първенства, прерасна в Европейска купа и оттам нататък ние се дадохме сметка, че тук в Пловдив нещата се случват както трябва. Благодарение на синхрона, който имаме между община, между промоутерите, Бултрас и Стартим и федерацията. И да не забравяме, че все пак Пловдив беше избран от нас, защото това е най-стария жив град в Европа. Това за нас също беше много важно и ние тук имаме един огромен замисъл за самото откриване и въобще да запознаем хората с града и с историята. Това беше една от причините също да бъде избран град Пловдив. Сега бих искал да дам думата на господин Петър Денчев, който да се представи и да каже и той няколко думи във връзка с нашето събитие. Здравейте на всички! Казвам се Петър Денчев и съм председател на Сдружение на пловдивските хотелиери, което към момента наброява 26 хотела, най-големите и така да кажем креативната маса от хотели в град Пловдив и като леглова база също. Първо, това наистина адмирации за всичко, което успяха да случат до този момент и промоторите, и федерацията, и община Пловдив, защото това беше един дълъг процес, частично на който аз бях свидетел, визиран главно с аудитирането и проверката на хотелските места за настаняване, тъй като имаше проверка от Световната федерация, човек, който дойде да инспектира на място нашите съоръжения. Ние имахме разговор с него, тъй като това е едно изключително предизвикателство, визирайки обема наведнъж, струпвайки се толкова много хора в града и откровенно мога да кажа, че това ще е най-голямото и продължително масово събитие, на което Пловдив е бил някога домакин. В тази връзка ние ще сме изправени пред немалко предизвикателства, но радостни сме от факта, че ще имаме възможността да работим заедно в един екип с община Пловдив, бизнеса, федерацията, промоутерите и целта на всички ще е една. Ние да представим Пловдив като едно място, което може тепърва да става домакин, дай Боже, на още по-големи събития. Така че всичко, което зависи от нас, като леглова база, като помощ към организацията, тъй като тя ще е наистина доста мащабна, ще сме на разположение, даваме всичко от себе си, на каквото целия си професионализъм, на който сме способни, защото освен един добър бизнес бенефит за самите обекти, това е един страхотен имидж за града, а преди всичко една от основните цели на сдружението е не да промотира своите хотели, тъй като за съжаление в Пловдив няма хотели, които да са дестинация. Всеки идва в град Пловдив заради града. Така че една от основните цели на сдружението е Пловдив да се развива като град, защото слава на Богу, той има все още много потенциал, който не е използван и вярвам, че в близките години това нещо ще се види, ще се направят нужните промени и инвестиции и Пловдив го чака светло бъдеще, на което ние сме насреща да помагаме и да бъдем част от този процес. Благодаря ви. Тук бих искал да допълня също, че Федерацията, освен че чисто административно ще помогне и с ресурс, който разполага, ние ще предприемем една национална стратегия, специално в сферата на кикбокса, тъй като за 2026 година бихме искали да имаме наистина разширен състав. Какво имам предвид? Правилника на кикбокса допуска на световно и на европейско първенство за кадети да се допускат по двама души от една държава в един стил и една категория. До сега винаги сме ходили по състезания максимум с до 90 човека. Това, разбира се, пак не са малко хора, но сега ще имаме уникалния шанс, защото имаме и прекрасните условия тук, да можем да направим отбор
в който да имаме навсякъде, във всяка една категория и във всеки един стил, които са от официалните категории, разбира се, на ВАКО, поне по 2 души, както го позволява правилника. И да започнем с това нещо, ние ще направим още в началото на годината, т.е. първата половина на годината след Европейската купа, една централизирана подготовка. Централизирана подготовка с националните селекционери, с хората, които са избрани в националния отбор, именно тук в град Пловдив. Ще бъде минимум 7 дена този лагер, който ще се проведе, може би в средата или в края на месец април. Ще го уточним след като излезе календара на Световната федерация и ние подредим нашия държавен спортен календар. Бих искал и господин Стойчо Маренски, който е член на управителния съвет и един от промоутерите, да каже също няколко думи. Стойчо? Добър ден и от мен на всички. Аз съм, както господин Димов казва, Стойчо Маренски, представител на един от промоутерите, Bulkers Fight Club и член на управителния съвет на Българската конфедерация по кикбокс и муай-тай. Естествено, с благодарностите започваме. Разбира се, това е уникален шанс за града ни. Всеки един по-отделно го каза. Благодарим на Министерството, на Федерацията, на кметството, на всички колеги, защото истината е, че без тая колаборация, която изчистихме в последните години, едно такова събитие ще бъде доста непосилно. Но смятаме, че след тия доста безапелационни европейски купи и отзвука беше доста голям, след като се направиха. И тая генерална репетиция, която ни предстои в февруари отново, от 26 до 1 март, тая европейска купа, за нас ще бъде един трамплин и ще покажем наистина, че Пловдив може да бъде реално европейска столица на кикбокс. И благодарение на програмата, която и господин Димов е определил, и благодарение на партньорите ни от Star Team и на Световното ВАКО, че това състезание ще се случи, се получава така, че следващата година, реално от февруари, благодарение на тази прекрасна идея за лагер тук в Пловдив, който ще е 10 дена. След това ще има вероятно още един лагер във Варна. Това ще помогне и на тази стратегия, която господин Димов, тя блестяща идея за попълване на национален отбор за страхотни резултати. Всеки един треньор може да седне и да помисли реално. Всички тия момчета могат да участват на нещо, което по принцип е много трудно да се участва. Да се пътува до другия край на света, да се финансира, да се плаща, да участва в национален отбор, да носи медали за България. Всичко това в Пловдив ще бъде реалност. Ние ще направим, обещавам, всичко по силите си, денонощно, с партньорите от Star Team, с община, с федерация, с министерство, това нещо да се случи и да е факт. Предполагам, че 2026 съм убеден, ще бъде доста атрактивна за Пловдив и истината е, че всяко едно такова състезание, един такъв форум, след това допринася дивиденд с добавена стойност. Имам предвид, че освен февруари, минавайки това състезание, след това всички колеги могат да потвърдят, че залите са пълнат със спортисти. След това кикбокса по друг начин се вижда, като се представи на света и на общността и на Пловдив по този начин този спорт. Деца, ферплей, така че мисля, че ни очаква доста добра 2026. Аз искам тук да благодаря на всички замесени страни от името на кмета на община Пловдив, господин Костадин Димитров, защото, както добре знаете, той е човек на спорта и прави всичко за спорта в града. Изключително е щастлив от факта, че сме домакини на този огромен форум, който ще се състои. Вие знаете, че от началото на септември месец работим по линия на това все повече млади хора, все повече ученици да спортуват и да влизат в залите, да се занимават с спорт. Подготвяме и една малко по-обширна стратегия за интегриране на спорта и на спортните клубове сред учениците. И всъщност ние сме благодарни за това, че работим така добре, в такава комбинация. Последните 2 години това нещо го доказахме, че всички детайли, които има да се изчистват, дори по време на събитията на терен,
се случват изключително бързо. Ние с каквото можем, по какъвто начин можем, подкрепяме нещата, включваме се организационно и всъщност за нас е важно всички, които ще посетят Пловдив през времето, когато е този форум, да останат до такава степен впечатлени, че да не искат да отидат другаде след това. Да. Така че наистина в перфектна комбинация работим с организатори, с община, с представителите на хотелиерите, защото това е едно голямо предизвикателство. 4000 души ежедневно да се извозват от хотелите до спортната зала, да се връщат, да се изхранват, да се обезопаси, всичко свързано с тях. Цялата логистика е изключително сложна и ние за това държим, даже в предварителни разговори сме направили някакви разчети, планове по какъв начин, как да се случват тези неща, тъй като това е един огромен обем от работа, който трябва да бъде свършен и аз ви уверявам от името на кмета, че всичко каквото зависи от страна на общината да бъде свършено, то ще бъде свършено по най-добрия начин и се надявам наистина да впечатлим всички по такъв начин, какъвто не са очаквали. Още повече така леко ще дръпнем завесата с откриването. Искаме да направим едно от най-грандиозните и мащабни откриване на такъв форум, който от сега се подготвя. Нещо, което е свързано с историята на града ни, с спорта, с културата, с традициите, така че мисля, че предстои освен един невероятен спортен форум, един цялостен празник за Пловдив и за пловдивчани. Така че благодаря ви още един път за това, че събитието ще бъде в нашия град. Вие имате пълната подкрепа на господин Димитров, стои зад вас и с каквото може да знаете, че ще участваме и ще помагаме. Аз искам да кажа още нещо. Адмирации за спортния календар, тъй като вие знаете, ние имаме изключително богат културен календар, наситена програма, ежегодишно. Тук присъстват и пристигат световно известни изпълнители от всякакъв вид жанрове и артисти. И струва ми се, това нещо създава една благоприятна вътрешна конкуренция и както виждате, спортният ни календар започва да настига така, тъй като в годините, нали, сме били, както каза господин Запрянов, домакини на немалко спортни форуми, но тази вътрешна конкуренция, креативна в най-добрия смисъл на думата, дава резултати, от което единствения печеливш е града. И бизнеса, и хората, и общината, защото колкото повече хора виждат възможностите и потенциала на Пловдив в различни аспекти, толкова по-атрактивен и толкова повече поводи за качествени инвестиции, които да подобряват инфраструктурата, спортните ни съоръжения и да правят града ни едно по-добро място за живеене. Така че адмирации още веднъж и пожелавам това да е началото на много големите спортни събития, които града ни ще домакинства. Благодаря, надявам се. И аз благодаря. Ако има някакви въпроси, някой нещо да зададе, това е, което искахме така да ви запознаем. Господин Димов, да. Колко медала може да очакваме в световното първенство? Ами, мога да кажа от предното състезание колко имахме, за да може да стане ясно. От предното състезание имахме общо 79 медала. Смятаме да ги удвоим в минимум. Затова и предприехме точно тази стратегия. Както казах, наистина ще дадем шанс на абсолютно всеки един от шампионите, като започваме още от следващото държавно първенство. Всеки един, който стане шампион, ще бъде, така да го кажем, наблюдаван, ще бъде записван и той ще бъде предлаган от националните селекционери и на ринг и на татами за попълване на бройките в отбора.
Всичко ще бъде съгласувано, всичко ще бъде с решение на управителния съвет и абсолютно всичко, което може да направим, за да можем да удвоим тези медали, а защо и да не ги утроим, ще го направим на 100%. Каквото зависи чисто финансово и организационно от страна на федерацията и разбира се с съдействието на Министерството на младежта и спорта, ние ще го направим.